Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още реакции, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Преди да започнем, искам да благодаря нашите партньори от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт, използвайки който вие получавате при първоначален депозит бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. И сега, както ми обеща, пред всички. Какво? Искам да се извиня пред всички, за? Че изневерих на жена ми. Моля! В нейния сън. А! Не знам какво съм си мислил, да е причина такова страдание. Така да страда. Ох, милата! В сън да изневерявам. Много страда. Съжалявам, че ти изневерих в съня. Ще гледам да не се повтаря вече, доколкото е възможно. И да не ти причинявам вече такива някой страдания. Някой да му помогне. Представям си колко злобно го е изгледала, когато се е събудила. Живей при мен, ще те гледам като принцеса. Той! Хрък, хрък, хрък. Еми, сладки сънища ти пожелавам. Аз съм перничанка. Дали? Разбира се, моя кола е голф. Браво, браво. Аз съм перничанка, разбира се. ПК. ПК. Аз съм перничанка. Разбира се, има винкел. Перничанка, разбира се, винаги с ансук, чорапи с жапаки. Люкс. Аз съм перничанка. Да здраве, пият и бият. Перничанка, ма що ста, бре, ти знай! Аз съм перничанка. Понаучила ги е нещата. Ти си Джеки Чанка. Вече перничаните ги правят в Китай. Е, не, това убива. Симири. О, краската. Давай да ми спържиш две яйца на очи, защото отивам до магазина, като се върна искам да са готови. Той миля двам гледа. Е, хубаво майли от тия маркета. Какво правиш бе, Красимири? Яйца на очи. Яйца на очи бе. Ей, къде, ма, нали ми са на очите, чакам да се сготвят, ма. Абе, ти можеш толкова малумен, бе. Айде, мок, не готвят са, бе, така, бе. Ще стана до утре. Миля човек, завил се с Макуин. Много забавно. Плами, абе, да те питам нещо. Унази костенурка, където я гледаме, мамо, тя как се казва? Костенурката? Костенурката Менджер. Какво? Плами, абе да те питам нещо. Не. Няма да го пускам отново. Който чу, върнете си видеото. Как да говориш български, без да говориш български. Опа. Да. Леле. Браво, браво. Пупу. How to speak Bulgarian without... Това е мега улеснената версия на българския. Представям ви един двор на англичани, които имат куче. Гнус! Както сме си говорили на стримовете, аз съм ви казвал, повечето англичани са супер мърляви хора. Направо да се изповръща човек. В Google Maps те е прекарал през най-прекия път. Само да стане беля, бойши има, ето казвам. Ето, братко! Само да стане бой, война ще има тук. Или мач към някой. Бягай по-бързо, бягай, че е забавна история. Едни от хората, които ме представят от TDB, aka един от менеджерите ми накратко, дойде до Дупница за едно нещо, включи си Google Maps-а и закъса в Дупница и трябваше да го дърпаме. Внимавайте като използвате Google Maps-а. Не винаги най-прекият път е най-добрият. В момента, в който се знаеш, че не е толкова лошо да си необвързан. А ти па на мен къв си ми, че път трябва да се образявам с тебе. Може си бърка, ти искаш. Ма не се съобразяваш, мене си пъти малко скандали. Опа, ти какво си мислиш, че трябва да се образявам. Първи работен ден в чужбина. Por qué no estás trabajando? Y por qué estás hablando por el teléfono? Здрасти, Шивке, как си? Времето виж какво е хубаво днеска, нали? Que as pasta bolognese contigo merengue? Какво говори? Ко? Кваль? Ко? Кома? Ай, вете ла мерда! Марда си ти, ма! Ай, ще тай! Ха, бив, испанската крава ще ми се прави тук, че не ми разбира.
Иначе той я разбра абсолютно. Ео, майка му лева. Още не съм усикнал да мъда майка. Когато си вземеш BMW. Здравейте, искам да представя новия ми автомобил с новите чистачки, барабани. Мале как тропат наистина. Изкарва го обаче. Мачин си първа младост, реално. 27 си и още нямаш деца. Майки. Ти на бала на децата си си дърт. На 50 няколко. Благодаря ти за бастунката. Тази сметка. На сватбата им ще си на 60. Супер, това е много. А внуци може да не доживееш. Мачин си първа младост. Страстичко тя. Стана. Пов, когато не я слушам и ме прокълне на ум. Оле-ле! Замина глезе на май и задника. Пов. Покарих момиче вкъщи. Okay. Пиче, Майнкрафтър! Да видиш нещо яко, what? Wow. Има торчове вместо лампи! Бъй... Маняка е ненормален. Пича, пусна тази песен! Тя си тръгва. Замина. Бягай, момиче! Спасявай се! Аз, подарявайки на приятели ми герданче, казвайки му, че винаги ще бъда с него. Кво? Скрита камера! Ах ти! Мале, мале! Милото момче. Тя е спокойна. Гледа как помпа той. Любов. Защо плаче тя? Беше на компютъра му и намери файл. Моите документи. Ей, това е когато не разбираш от компютри. Тръгвай си. Изчезвай направо. Не се връщай. Когато детето ме замества двойно в скандалите с мъжа ми. Престани! Научил се от малко. Трябва да се бори. Много ти стана вече. Я си ядоса е. Сладур! Млък? Аз друго чук, но да. Пак ли Ергена гледаш, бе? Пак ли Ергена? Ей, амано той е Ерген. А? Браво е, моето момиче, браво. Цес играе. Цес. Нещо по-добро. Пак ли Ерген? Хари! Там ли е той? Там е. Да тай в газа! Хари! Едно време така се учихме да псуваме. От старите хора, не от интернет. Ла-ла, какъв е тоя хеликоптер, ла? Айде! Кучето излита! Деца, разбраш, не иска е сирни заговизни. Да, и... Там сиренци залези, не знам кой ти слуша комбо. Сиренци. Но това е ден за прошка. Така да. Искам наистина да им простите всички, затова ти се появявам точно два пъти в годината в интернет. Ей, днес те видях два пъти. И прощавам, че никой до сега не ми е пратил, приносим си хелия про влюто. Е... Значи, деца, разбраш, не много иска ми е учи, сирни... ни прощаваш. И така сега ще трябва да минеме и през едно кръгово. През кръгови не минавам. Защо? А, не, не, без кръгови. Аз съм си го тренирала, значи минаваме през Драгоман и там кръгови няма. Аз през кръгови леви завои не правя. Ама така, ще така удържим... се шофира. Аз така шофирам. Аха. И така сега... Аха. После защо предпочитам аз да карам? Въй, от тия о, калмари как ми е тежко. Ще правя кекс. Чесън ли дед го ядах направо, не знам обаче, но ме боли корема. Ей, сега не, си лязах ногтите в банята, бях клекнала, щях се насера, честно ти кажа. Само и кекс няма да прави този човек. О, не, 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 не ставам насера, човек. Ох. Пич, бягай докато можеш. Направо си запазвай още една стая. Тази вечер няма да спиш. О, милото ще заспи обаче папка. О, вижте го, колко сладко. О, събуди се. Още една хапчица. Ам. Раз, два, ам. Заспа. О, много са сладки бебетата. Кво е това? Някакво лепило ли какво? Джапанката му залепна там. И направо се откъснала. Jesus.
Три години след като се вера сте щели да станете милионери от дропшипинг. Оле-ле, и буболечките нападат. Прекрасен живот живеят. Човек, който се е женил вече, ще кажа, че сватбата е профит. Колкото повече ли поканиш, толкова по-профита бъде сватбата. Правихте ли сметка обаче, сега поканим 200 човек? Не. Ако не. Всеки един от тях ни даде по 100 лева. Да. Как да не? Да. Реално направихме мега скъпата сватба, очаквайки, че сме мега на минус за 80 души и бяхме на плюс. Така че, ако поканиш 200 души, със сигурност ще на плюс. Да. Чакайте да почваме да мислиме за сватба. Ето ви бързи и лести пари. Що съм на 30 и продължавам да играя игри ли? Защо? А така. Кажи им го. Що съм на... Кевиме курицата на GTA 6. Но още не е излязло, ще има да си почакаме. Между другото... от доста интересен източник получих информация кога ще излезе играта. Не мога да твърдя на 100%, че е истина. Но аз мога да бъда доста сигурен, че това може би е реална дата. Ще видим. Ще ви кажа малко по-натам, като наближи. И да видим дали информацията е наистина вярна. Какво става тука? Доста голям букет подарък. Или поне беше такъв. Здрасти, Мацка. Това е букета ти. Заповядай. Ще трябва да си го събереш само. Затова не мултитаскваш, когато носиш нещо важно в ръцете си. Пак звъня на мама да я питам къде се слагаш омекотителя. Или отиваш някъде до магазина и звъниш за да питаш какво още трябваше да вземеш. Но точно тогава човекът на когото звъниш не ти вдига телефона. Това ми е любимо. Тук що разбрах от майка ми, че пъпната ми връв е хвърлена в кофата. А така... И това обясняваш, че съм такъв буклук, братле. Майка ми, е, това не го очаквах. Ми връв, е, голяма си роба. Когато не ти се говори. А? На мен никога не ми се говори по телефона. Ало? Да. Ало, Васко? Ко става, Кига? Ко правиш, бе? Е, тук съм с митачето, пиваме. Те ли? Този даже, а даш. Давам ти го веднага. Кигата, бе? Ало, Кига? Ало. Ко става? Добре, за не се оплаквам. А. Добре, ай, да чао. Чува, така да се чува. Абе, ти кога ще ми върнеш парите, бе? Да. А? Е, връщам ти пак, Васко. За 2 секунди приключи разговора. Учителят ми, никога няма да седите заедно отново. 4 години по-късно в затвора, братче, защо? Леле, мале. С първото дете. Оли, тя се изправи. Давай, мама, брат! Прохожда, първи давай, стъпки! Мила, мама, брат, тя се изправила! С второто дете. Оля, тя се изправи. Не, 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 не. Стой долу. Кротко, не бързай! Стой долу. Стой долу, долу стой. И започнаха белите. Сядай! Не дава да прохожда. Децата, когато си готов с... съдовете. Кво става? Мали! Мали! Ще има ли още? Еми тези двамата само не са никак малко. Мале, мале. Ама още по-добро щеше да е видеото, ако бяха наистина мръсни. Стара ми взе книжка. Какво става тука? Детето се е притеснило. Не иска да умира. Тивай да караш ти. Милото. Добай за първи път. Здравствувайте, Мишки, аз съм на скъпото. Браво, браво. Сега ще ти показвам къде съм финансирала за апартамент. Стъпах на Филип, чакай. Стъпах. Моля. Крампа, крампа. Много боли. Да. Ще покажеш. Боли, боли. Ето, там долу съм ти избрала апартамент. Човек много е красив. Супер. Точно се си. За мен може ли? И съм ми поръчала всяка сутрин да я взимат с лодка такси. Ехе. Дубай лайф. Нали? Да не говорим, че и personal shopper съм и намерила.
да не се разкарваш до Дубай Мол, те ще те пазаруват. Има едни колички такива пазарски, между другото. Като на Кауфланд и човека върви и ти пита дали... А той какво ти прави? Всъщност ти носи покупките, върви до тебе като магари. Да. Да. Чудна работа! Бих я започнал. Ние сме тук на Лукса, с пиленцето и другото пиленци. Вижте, вижте. Страхотно е, страхотно е. Вижте звездичките как са. Да. Невероятно е. Или... Се носи в центъра на София. Почти. Топ е, нали? Топ е. Кой е направил дизайна на тази туалетна? Гениално. Ама напълно гениално. Ще успееш да излезеш. Това ако е някой по-пълен... Смърт направо. Баща ти е дал колата си и вижда сторито ти. А така... Оу, тръгна да го псувам. Шефът ми каза да не се връщам на работа утре. Тук заминаха много пари. Много пари. Стана цунами от някакви кенчета ли? Кво е това? Не знам. Кво е това? Вечеря? Добре. А защо вътре нещо се движи? Това подскача? Какво ядеш, бе, брат? Вижте го! Уа! То е живо! Ил, не. Приключвам. Не бих ял такова нещо. 2024 година в Англия. Аха, топлата и студената вода са на различни кранчета, браво. Невероятно просто. Майстор на гипс картони! Ясно. Какво става тук? What the fuck, този защо чупи телевизорите? Боже господи, това е някакъв избеснял клиент, мога да се обзаложа. Пича потроши половината телевизори. В Walmart. Идемо в Англия. Най-вероятно нещо не са му изпълнили. Гаранция или нещо друго, не знам. Мали. Не мога да повярвам, че това се случи на мен. Какво е станало? Опа! Стъпи на криво. Малко тунинг. Сега ще изкара огън, нали? Добре. Никой не трябва да разбира какви пари имаш. Милионите! Де, какво става тука? Да се удавиш в тях. Падаш на кварталните мафиоти. Момчета. Опа. Какво си имаш ти, бе? Сбъркал си квартала. Чезва от тука. А, къв е проблема? Е, сега ще ти обясна къв е проблема. Покажи му карате! Я, ба! Какви... Бързо си събирай багажа. Замахвания само, какво чудо. Тега ви. Гости форца. За нос трябва, братле. Малко обърка. Не бе! Първо хвани ме! Аз съм сигурен, че този нов 3 ще ги направи. Когато закъснее за даскало. Извинете, господин, че закъснях. Просто имаше много трафик и нямаше как просто да стане. Какво лъжиш, бе, палячо? Да, бе, той живее тук на 5. Да, аз го видях как си яде закуската отпред. Той всеки час закъснява. Палячо. Айде. Закъснение. Репортът. Да, тръгвам си. Тръгвай си направо. Цяло отсъствие. Когато не знаеш, си купил неугасващи свещи и си сложил 55 на тортата. Така. Сега пичът ще се измори да духа сигурно. Айде. Ама то това е като пожар направо. То си личи, че няма да изгасне само с духане. Майко мила. Еми. Замина тортата май. Пич, откажи се, няма да се получи. Остава тука, леле, той изтрева туалетната хартия. Давай. Опа, спря го без дискам. Не е бил в настроение определено. А! Малко кисел ми се струва. Някой го е напрегнал. А тази ролка ще се върне ли за нея? Мале, много бих си скефил, ако набие шут на това голямото. Айде, не ги тъпчи! Добре!
Айде, братан! Събирай ги пак! Внимай само да не те блъсне нещо! Какъв шут само му наби! Готино е, когато камерата ти снима по улиците и, нали, може да хване някакъв такъв. Определено някой му е скъсал нервите преди това. Не бе, не ме цъкна, брат. И ми се предвижда на Василий Зайцев в оптиката. Викам се, не вярвам чак така до там. Пича пула с патиците. Ето време на време хем не съм начаткан. Баба ти е дърт на ведър. Еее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 еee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 
Мале! Вайбър, не знам, земи. Това, че дали ще штръкне лазерния меч. Мен не ми става много, ще опитам се. Не му става много, това е притеснител. Опа! Къде надолу? Ето бе! Изкара го! Баба джедай! Добре дошли в София. Прибираш ли след дискотека? Бобче, влез бе, маме, не се притеснявай. Само да влезеш, ще ти скачам на ребрата, докато слънцето не започне изгрява от лявата страна. Тръгвай, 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 бягай, бягай. Питбула, знаеш, брат, е-хе. Завързане питбула, здраво. Питбула, знаеш, а би го направил на моето куче. Проблема е, че то не може да ходи на къишка, защото два пъти в живота е изкарвано на къишка и милото толкова много се притеснява, че не мога да му го причиня отново. Директно скача да се гушка в мен. Оле-ле. Не, не, няма да го събереш. Вой, братан! Not me, that's definitely you. I can explain. Oh. Айде обясни, айде! That was the main dish. Пребийте го, пребийте го веднага! Магия! What? Добре, добре, готина реклама. Яде си нещо, но не знаеш какво и проверяваш дали ще се появи нещо случайно. Толкова аз. Айде пак. Абе, може да излезе нещо без диска. To you. Честит рожден ден. Язък за тортата, пръсна се. Язък, язък. Падна права. Аз не бих продължил да ям от тази торта. И това беше последният работен ден на този човек. Карал с странното дете. Да чувам пак, че си говорил за мен. Кво искаш, бе, брато? Стига вече глупости, предизвиквам те на дуел. Едно в едно. Кво те гони, бе? Битбокс дуел. Добре, добре. Поне в това те бива. Бате, той е изплискал легена тотално. Така си помисли. Сбагам. Ехехехе. Добре, добре. Песента на края къртя, ама за жалост е копирайт и вие няма да чуете нищо. Невероятно. Какво става тука? Внимавай, това е във Варна. Охо, пича с тротинетката. Леле, леле, леле. Между другото и така, един ненормален с колело ми изскочи. Направо... Не знам къде щеше да излети. А... Бърза помощ пристига! Един бърз преглед. Мъртъв е. Сега ще има травма на песен. А, не, чакайте. Ще му премери пулса. И... Май нищо не чува. Така... Отиде си. Да. Пича го излекува! Събуди го от мъртвите! Ехе! Браво, браво! Най-добрият доктор! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре!